втора част правим тарактор. И братовчет ми си идва от Англия и братовчетките ми и готвим. Ето краставицата е вътре. И хора, ето започваме така вътре. Но няма да ви снимам целият процес. Другата половина от краставицата да рандосваме също. Хора, аз го рандосях, сега баба Чеса на рандосва. Втора главичка. Само да спомена, пилето забравих да покажа, ето го и него, печеса. Хора, ето я и супата. Тук ще направим пата, където казахме, таратора, сушените картофи и остава баницата. Хора, ето. Аз пак си хапвам. Между другото всичко е хаос, вижте. Нали готвим, трябва да е хаос. Тук ще сложихме олио. Бъркаме. И таратора е готов. Само слагаме вода. И е готов. Хора, аз разчистих масата. Хора, извинявам се, камерата ми беше мръсна и изчисти. Но бардакът тук започва. Тук си е започвал. Да покажа супата пак. Пилето. Хора, оп, пускаме клематичето. Хора, тук ще правим запръшка на супата. Хора, пак ще сипам сол, само че в това, а не в фунил. Покажа само как правят запръшката. Само с това пипер. Хора, тук ще добавихме мляко. Аз за първи път съм така сипана сам. Но това не е шкембе чорба, но да. Пия вода. Хидратация. Хора, ще правим баницата. Хора, крайният резултат. Супата е готова, вече не вари. Хора, и пилето е готово. Тофите. Тарактор е готов и баницата и това сме готови. И това забравихме да включим. Хора, няма да ви покажа процеса, ще покажа аз как правя квадратчетата. Само това ще покажем, защото балон става. Хора, ето това мляко ще използваме. Хора, ще покажем това сирене използваме. Баба Вида. Използваме пори фамилио. Хора, реших малко да ви покажа, че сме сложили яйцата и това сиренето. Млякото още сме сложили. И сега малко ще бъркам. Баба така ми каза, докато дойде тя в това, защото нямаме друг съд. Не знаем къде са, така че ще се върнем като сме готови. Отивайте в трета част на братовчетката ми и братовчета се връщат от Англия. Чао!